Това видео е до всички почитатели на Марси. Чувствате ли се обидени? Добре, обиждайте се колкото искате. Това малкия се отрече от всичко, за което пееше. Накрая чак влезна в листите на ДПС. Ай, вие бавно развиващи ли сте, бе? Българи ли сте, бе? Бандити ли сте, бе? Кви сте, бе? Земя имате ли? За корен чували ли сте? Докато вашите баби и дядовци взимат жалка пенсия, вие какво правите? Грижите се за тях? Или си пускате да слушате Марсо и Боби Дрогата? Не ви разбирам честно. То от ДПС, бе. Двунополна партия. Всичко друго, освен български интереси. Ходите ли си пазарувате от лавка? Търкате ли билетчетата на шиши? Кефите ли се на коалицията ГОП, ДПС, Дуган, който завзе Росенец, Патриотите, Марешки, Валери Симеонов, туалетния министър, дето разправяше за уж болните деца с кресливите майки? Кефите ли се, че затварят цяла България, за да могат да си нагласат изборите в тяхна полза? Кво ли би, питам. Явно верно се кефите. Ами ще ви издам и една тайна са. И аз много се кефя, че така станаха нещата. Да мога да кажа каквото ми е на сърцето и да ме чуят толкова хора. Да се кача на гърба на Марсо и да играя хора отгоре. Да кажа да живее България. Въпреки вас, въпреки тоя малкия, въпреки всички продажници. Въпреки всички подлоги, да живее България и да я бъде. Не ме е страх нито от вас, нито от тях. Всеки ще си получи заслуженото. Точно това, което заслужава. В най-точния момент. Съдбата си знае работата, бе, хора. Не можеш да парадираш това, че имаш пари и едва ли не, понеже другите нямат, ти да си мислиш, че си нещо повече от тях. Познавам много хора, дето нямат пари, но за такова отношение ще дадете такъв бой, където не сте виждали. Я го попитайте главната героиня. Колко пъти яде боя заради това отношение? Дали си взе пулка? Не, не си е взел. Иска да е политик и да го пази на СЕО, че да мога да си развява байрака. Е, и аз исках да съм политик по едно време, признавам си. Но вече искам само едно. Да защитавам истината, в която вярвам. И като рапър, и като човек. Моята истина е това. България няма нужда от мижедурки, които не си държат на думата. Като си бандит, бъди бандит, бе! Къде си тръгнал с ДПС? Но що казваш, че не пиеш? Че не друсаш? Че не пушиш? А в песните си какво пееш? По интервютата какво говориш? Няма да цитирам, защото не те слушам. Хората ми пращат клипове, в които ти самия си противоречиш. Повръщаш. Кво ни не обясняваш, бе? Абе, ти нормален ли си, бе? Омръзна ми. В политиката също да си противоречат. Бойко, кво вика? Отваряме, затваряме. Отваряме, затваряме. Когато на него му е удобно. Всички по домовете. Ту с маски, ту без маски. Ту с маски, ту без маски. По телевизията ви плашат, че има 150 смъртни случая на ден. Ле-ле. Знаете ли, че за 2018 има 109 000 смъртни случая? Като го разделиш на 356, това прави по 306 смъртни случая на ден. Можете ли да смятате? Или сте овце? Хайде са. Пуснете си да слушате псевдобандитите и отидете да живеете както ви е най-лесно. Само се замислете, как ще живеят вашите деца от тук нататъка.